Здравейте! Аз съм Кака Мари, Леля Мари, Баба Мари или просто Марето и съм тук да продължим да четем Бяла приказка от Валери Петров. Ще ви прочита третата част. А втората част завърши с това, че животинчетата играеха на криенеца и мечето беше си запяло една песен, докато мижеше и броеше до 100. И песента беше много сънлива. То пак се прозяло и замлъкнало. Минала минута, минали две, скритите животинчета започнали да се промъкват към дървото, затичали се и се заплюли. Пу! Но нищо не се получило. Той е заспал, казало еленчето. Сънльо, няма да играеш, викнали всички. Но лисичето се досетило за нещо. Всъщност от една страна това е зле, защото се развали играта, казало то, но от друга страна това е добре, защото трябва да се погрижим за гостенчето. Къде ще живее, какво ще яде, за това никой не мисли. Всички казват, лисиците са хитри, а всъщност не лисиците са толкова хитри, ами другите животни са ужасно глупави. Да го заведем при метеоролога, предложило тихо еленчето. Вярно, извикало мечето. То се било събудило най-после. Да вървим, казало лисичето. Ако го вземе, ще бъде чудесно. Добре, казало котето. И всички тръгнали към метеорологическата станция. Ето, че стигнали. Метеорологът стоял на полянката пред своите уреди и викал нагоре към някого. Дай ми го! Никога на този свят! Крещял отгоре някой като естрадна певица. Дай ми го, ти казвам, викал метеорологът. Никога се чувало отгоре. Никога, казал метеорологът, но във втората половина на деня се очаква понижение на температурата и ще ми поискаш да те пусна вътре. Четиримата гости се спогледали. Добър ден, казало плахо еленчето. Добър ден, отвърнал метеорологът, без да престава да гледа нагоре. Пак с врачето ли? Попитало лисичето. Открадна ми транзистора, казал метеорологът. И не ти го връща, казало мечето. Не само не ми го връща, но не ме оставя да спя. Скоро ще му се изхъбят батериите, казало лисичето. Те се изхъбиха, но то научи наизуст песните, казал тъжно метеорологът. Ще го отучим, казало котето. Никой не бил забелязал, кога то се било отделило, кога се било изкатерило набора и смъкнало транзистора оттам. Благодаря ти, казал метеорологът, като поял транзистора. Него какво да го правя? Попитало котето, като измъкнало иззад гърба си и сврачето, съвсем разрошено. То ще обещае, че няма вече да пее, казал метеорологът. Няма вече никога на тоя свят, пропяло отново сврачето. Пуснали го и то наистина замлъкнало и почнало да подскача около тях. Така станали 5 приятели. Метеорологът погледнал към котето. Ти кое си? Казал той. Не те познавам. Защото току-що пристигнах от града, отговорило важно котето. Ние дойдохме, почнало мечето, но метеорологът го прекъснал. А ти защо не си спиш в хралупата? Не ми се спи, казало мечето, като се прозяло. Не ти се спи, казал строго метеорологът,
И децата знаят, че мечките спят зиме летаргичен сън. Летаргичен сън се спи лете, казало мечето. Ще ти дам аз едно лете, усмихнал се метеорологът. Какво искате? Дойдохме да те помолим, казало бързо лисичето, като въртяло опашката си, понеже от една страна ти живееш сам и си голям и тъжен, а от друга страна това коте няма къде да живее. Може би ще искаш да го вземеш. То е много добро. Че като е добро, защо е напуснало дома си? Няма ли си приятели там? Попитал метеорологът. Имах един Ванчо, но той ми дърпаше опашката, казало котето. И вече не сте приятели? Казал метеорологът. Не сме, казало котето. Да ловиш мишки умееш ли? Казал метеорологът. Фу! Да гониш макара? Фу! Да бъркаш в кухнята? Фу! Казало котето без да се замисли. Така ли? Казал метеорологът. Тогава не теща. Точно мъркаш в кухнята, а не бъркаш в кухнята, намесило се лисичето. Получи се недоразумение. Знам ги аз тези недоразумения, казал метеорологът. Да мъркаш, значи умееш. Мрррр, измъркало котето силно като мотопед. Достатъчно, казал метеорологът. Не искаш ли да се върнеш при своя, как беше, Ванчо? Брррр, казало още по-силно котето. Ясно, казал метеорологът. Значи, вземаш ме? Зарадвало се котето. Казал метеорологът. Кой казал такова нещо? Животинчетата били много неприятно изненадани и започнали да му се молят. Вземи го, бе, то ще те слуша, но метеорологът не се съгласявал. И дума да не става. Ще го вземеш, казало Еленчето. Пораснаха ти рогата, погледна го малко строго метеорологът. И Еленчето се засрамило и навело глава. То било тъй натъжено, че метеорологът прибавил: Да, много са пораснали дори. Я как боцка това новичкото, значи ти днес навършваш. Но не успял да продължи, защото лисичето излязло напред и казало: Чичо метеоролог, понеже Еленчето има днес рожден ден, то иска вместо да му даваш подарък, да вземеш котето. И метеорологът нямало какво да прави. Съгласил се. Добре, от мен да мине. Всички извикали ура! А пък сврачето се разкрещяло: Няма да има край любовта ни! Но какво станало в този миг? В този миг чул се вик: Мачо! Всички се ослушали. И в тишината още по-ясно и по-отблизо се чуло: Мачо! И без заповед всички, освен метеорологът, разбира се изпокрили кой където можал сред уредите. И ето, че се появил Ванчо. Той бил без ски и без раница, разчорлен и задъхан. Добър ден, Чичо, казал Ванчо. Чичо, не си ли видял едно коте? Какво коте? Престорил се на учуден метеорологът. Едно такова ръждиво маничко, казал Ванчо почти разплакан. Значи няма го. Вместо да му отговори, метеорологът запитал: Ти да не си го мъчил? Не съм. А опашката не си ли му дърпал? Съвсем малко, казал Ванчо. Че защо тогава е побягнало? Очудил се метеорологът.
То не е побягнало, ами се е загубило. Излязло и се е загубило. Излязло откъде? Ами от къщи. Излъгал Ванчо. От къщи чак до тук. Още повече се учудил метеорологът. Ами да, сигурно е дошло с автобуса и после с лифта. Продължил да лъже Ванчо. С лифта? И сега какво ще правиш? Ще го търся какво? Аз на твое място щях да си намеря друго. Котета колкото щеш, казал метеорологът. Да, колкото щеш, то не е обикновено коте, то ми е приятел. Съвсем разплакан извикал Ванчо и хукнал да търси котето си из бялата гора. Мачо! Мачо! Малките животни не изкачали от скривалищата си. Всички били весели, освен еленчето. Не. Ти защо му отговори така? Казало то на метеоролога. Как? Попитал го той. Че не си виждал котето. За да се откаже, защо? Намесило се лисичето. Но щом толкова си иска, нека го търси. Нека, казало котето, само че... Как го излъгахме, подскочило мечето. Сега ще живееш тука и ще си играем. Тук е хубаво, нали? Хубаво е, казало котето и пак повторило. Само че какво? Запитал го метеорологът. Само че искам да се върна при него, казало неочаквано котето. Не го казало много високо, но всички го чули. И следващия път ще чуем какво станало по-нататък.